Благодаря. Има такъв народ представи днес поръчано от тях социологическо изследване за удовлетворението от демокрацията у нас и доверието в институциите. Чуйте как обясни мотивите си за референдум за президентска република Слави Трифонов и следва разговор с професор Атанас Семов. Президентската република според мен е най-висшата форма на това да има мажоритарен избор. Той няма абсолютно никаква представа, не знае за тази цел. Наша няма никакво участие. Той си води президентството, а пък ние си водим това, което ние решаваме, че е правилно. Няма да се коалираме с никой на предстоящите избори и по принцип това с коалицията предварително хич не ми харесва. Няма да има такава коалиция. Тя е невъзможна. В студиото е конституционният съдия, професор Атанас Семов. Здравейте. Здравейте. Вие сте замесено лице и нищо чудно идеята за референдум да стигне до конституционния съд. И заради това няма да ви питам нищо, тъй като може би не е редно преди конституционния съд да се произнесе, вие да казвате лично мнение. Така ли? Правилно ли постъпвам? Замесен, надявам се, че не съм в нищо нередно. Не в конституционния съд сте замесен. Много въпроси са годни да бъдат отнесени до конституционния съд. Въпросът за всеки референдум несъмнено е такъв. И в този смисъл не е добре да бъде коментиран предварително. Предварително. Добре, приемам тази ваша логика и това възражение, защото така или иначе съм ви поканала по друга тема. В един свой пост ви изразихте нещо като гняв към начина по който ние употребяваме език си. Откъде дойде този гняв, това възмущение, професор Сен? Дойде от склонността ми да гледам много телевизия. И от констатацията ми, че окепазяването на български език е достигнало вече равнища, които не ни позволяват нито повече да търпим, нито да си затваряме очите и да мълчим. За съжаление, публичното говорене, на първо място на политици, но за съжаление и на журналисти, е пълно с нелепи, абсурдни примери на тежка неграмотност. Граничещи с отказ от смисъла на словото. Например? Да кажеш стартират преговори означава неразбиране на смисъла на думите. Може ли да стартира заседание, мандат, проверка, може ли да стартира? А всеки почти, хайде, всеки втори телевизионер го използва. Че даже съм чувал за стартира началото на заседанието. Могат да стартират само спортисти. Има толкова нормална и сто пъти по-лесна за използване дума започва. Непонятно ми е какъв императив кара иначе интелигентни хора да говорят по този толкова неадекватен начин. Защото използването на такива напълно неуместни и ненужни чуждици съсипва език. Да кажеш стартира заседание означава да не искаш да предадеш смисъла на думите. Да не искаш да използваш смисъла на думите. Примери мога да дам десетки. Естественият край на стартирането е финализирането. Всичко се финализира в нашите медии и в политическото говорене, разбира се. Всеки втори инициира и таргетира. И непременно интервенира. Доставките задължително се диверсифицират, защото ако се разнообразяват, няма да звучи достатъчно интернационално. Всичко се приоритизира. Разходите задължително се оптимизират. Кадрите се квалифицират. Кадети само ще се обучават. Кандидат-министърът имал експертиза. Преди малко чухме, че и парламентарна група имала експертиза. Абе хора, експертизата е анализ на специалист въз основа на проведено от него проучване. Изследване на даден въпрос. Експертиза има, правят съдебните вещите лица по делата в съдилище. Става дума за компетентност, нали така? Става дума за подготовка, за умения и знания. Не може да имаш експертиза. Експертизата е документ, изследване, анализ. Всъщност, да адресираш проблема, както толкова често се казва, е най-сигурният начин да не го решиш. И ако ще реализираш инициативи,
по-добре изобщо да не ги стартираш. Защото пенсионерите живеят от индексация до компенсация. И все се чудят какво да консумират. И колкото повече са електорат, толкова по-малко са избиратели. Всяка втора дума е ескалация. Чуваме дори абсурдното ескалация на ситуацията. Проблемите се идентифицират, усилията се интензифицират, бюджетните средства се утилизират, накрая мерките се нотифицират. Не изключвам всъщност да се окаже, че в наши дни неграмотността се канонизира. И си мисля, че днешното опоганчване на езика ни е равносилно на разравяне на гроба на Вазов или на повторното му погребване още по-дълбоко, в още по-пълна забрава на неговия зов за български език. Аз мога да ви допълня, ако искате да стане още по-разнообразно, защото освен ви и аз имам свои фаворити, например. А документите се входират. Това е забележително. Входирането е една нова глупотевина, но изключително забележителна. Поне мирише български. А сега имам друга драма. С въвеждането на хартиената бюлетина, ЦИК отново ще ни кара да пишем с химикал, което е химическо вещество. Да. А ние пишем с химикалка. Това е думата. Но сега отново, и аз се чудя, ако си купя някакъв химикал и надраскам на хартиената бюлетина, тя ще е ли валидна, или аз ще се позова на съобщението на ЦИК? Друг химикал. Да заменим химикалката с химикал, например. Преди години големия наш ум Петър Увалиев каза в свое слово в Софийския университет следното. В една държава, в която всичко може да се каже, в нея и всичко може да се случи. И горе-долу така се развиха нещата у нас. В тия 2-3 десетилетия, този процес започна и по-рано, но доби чудовищни размери в последните 2-3 десетилетия на опоганчване, на окепазяване на български език. И си мисля, че сме длъжни да си даваме сметка, че унищожаването на език е една от най-преките магистрали към самоунищожението на нацията. Защото правилата на езика са първите правила на обществото. Човек се сблъсква първо с езика и после, въз основа на езика, благодарение на езика, може да научи и евентуално да разбере всички останали правила в обществото. Нещо друго ми идва на ум. Така станалата популярна фраза в миналата, по-миналата година «Всеки сам си преценя». Всъщност, тя е не просто езиково нефелна. Това е съвременната... Аз мисля, че имаше ирония в това, защото тези, които го използваха, дадваха си сметка, че се казва «преценява», използваха «оценява». Използваха страшно много хора, които не си дават сметка. И всъщност това е съвременната дебилна формула на нашата поговорка «Закона е врата в полето». Ние наистина се превърнахме в общество и по отношение на езика, и по отношение на правилата за движението по пътищата, и за каквото друго се сетим, данъчни декларации, плащане на данъци и всичко друго, измама, корупция, лъжа, общество, в което всеки сам преценява да спазва ли закона или не, и ако го спазва, кога да го спазва, колко да го спазва, да се качи ли почерпан на колата или другиран, да мине ли на червено, да спре ли на средата на тунела на метрото, за да си купи цигари, задръствайки движението, и всичко останало оттам нататък, което характеризира в пълнота нашия преход, изразяващ се преди всичко в отказ от правила. Знаете ли, грешката понякога се превръща в норма. Замислили сте колко често чувате, че хората четаха вместо четоха, а те влезнаха вместо влязоха. А всичко... кой търсите вместо кого търсите? И това е норма. Мнозина не забелязват, че влязоха едно, а влезнах е нещо съвсем друго и несъществуващо. Този пример, който дадохте, е другия владяващ пример с използването на местоимението кой, в случаи, в които трябва да се използва кого. Да кажеш на кой е тая чаша, означава по никакъв начин да не осмисляш, че кой
се отнася само за онзи, който върши. Но всичко останало е за кого. Даже едно време имаше и дателна форма в дателния падеж. Кому? Кому? Кому принадлежи, за кого се отнася? На кого, от кого? Тук става дума не просто за елегантност на езика. Тук става дума за смисъла на словото като носител на информация и преди всичко на ценности. Това е същата тема като онази тема за опоганчването на учебниците, по които учат децата ни. Там такива драматични примери за използване на абсолютно нефелни чуждици няма, но имаме същия пример на отказ от смисъла на българското. Защото опазването на езика е не само въпрос на това да има за какво да спорим с македонците. Защото докато спорим с тях техния език, български ли е или не е, от български език не е останало нищо. И аз съм категорично убеден, че използването на нефелни чуждици не е никаква модерност. Това не е резултат на едни важни, неизбежни, естествени, глобалистични процеси. Това е нашенска най-обикновена потребност да се правим на нещо, което не сме, не сме били и не можем и не е нужно да бъдем. Едно овчедушно нискочелие на подражателството, което поне водещите хора на нацията, поне тези, които ежедневно осъществяват публично говорене, трябва всячески да избягват. И да не им да не стартира и да не финализира с използването на нефелни чуждици, които имат съвсем нормални български съответствия. Разбира се, има чужди думи. Които са неизбежни, и това не трябва да се правим, че ще заменим кибрита с дръсни пълни клечета. Да. Неизбежното е неизбежно, но това, което можем да запазим, е добре да го запазим. Благодаря ви, професор Семов. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.